Казвам се Десислава, на 13 съм, от... уча в руската, 6 клас. И имам по-малка сестра, Стела. Тя учи в Левски. И аз искам пак, но няма как. Обожавам испански език, много искам да го науча и да живея в Испания. Какво? Много държа на истинските си приятели, както и много се кефя на хейтерите. Хейтерийските. Мълчи ми! Много ме дразни сестра ми понякога, просто много ме нерви. Да. Харесва ми сериала Ел Барко, той е любимия ми сериал. Любимия ми филм е 3 метра на тебето. Някои хора казват, че не могат да живеят без Фейсбук и някакви такива, но аз всъщност съм била няколко дни без Фейсбук и не е толкова травмиращо, колкото всички си мислят. Съм сигурна, че дори да го нямаше Фейсбук, нямаше да е кой знае какво, кой знае каква загуба или нещо подобно. Да! По-гочно е да излизаш навън, отколкото да се чатиш във Фейсбук или в Скайп или да отговаряш на смътните въпроси в Ask или нещо подобно. Не знам, ако искате нещо друго да разберете, просто задайте ми конкретен въпрос.